Любимите бисквитки на млякото. Тиквички евро 69 за килограм. Бакладжан 2,69. Пресен лук 95 цента за връзка. Любимите на всички айсберг. Евро 49 за брой. Сникерс. Сникерс, Марс, Твикс. 250 грама. Вътре са по 5 бройки. По 5 бройки. 2,59. Друго по-интересно от сладките работи. Рафаело 3,99. Една кутия. Шоколадите на Lidl. Отровната Кока-Кола. Битишън. Отровната Кока-Кола струва 1,29. Да минем от другата страна при кафето и хляба. Плодовете също. Идваме при кафето. Така бързо реставрираното кафе, или по-известно като Нескафето. $5,79. Голд 6,39 за 200 грама. Става въпрос за 200 грама. Отиваме на нормалното кафе. Якобс е 9,29 нормална цена, с карта на Lidl е 5,99. Еспресо на лаваца нормална цена е 17,99, с Lidl Plus 13,49. Тук има и други марки кафета, които са си цена за килограм. Еспресо 11,99. Това е за кафето. Кафе. Несквик, Нестле. Мафията Нестле. Какао 3,29, 350 грама какао на Нестле. Чайовете не са интересни. Отиваме при плодовете. При плодовете също е много интересно. Любимите за всички ягоди 2,49 за 500 грама. И то такива ягоди. Боровинките са 3,39 за 250 грама. Малини
малини, 125 грама, 2,99. Ябълки. Ябълки има много видове ябълки, но всичките цените варират от, да кажем, 2 евро за различния грамаж, но килограм е около 2 евро. Авокадото 700 грама, 3,19. Тук има и авокадо за брой, който се продава на евро 59. Лимони 750 грама за евро 49. Портокали. Хляб. Сандвич хляб, тостърен хляб. 375 грама, малките опаковки, които се виждат, са евро 19. Иначе 750 грама и той е ръжен, така да се каже, на евро 89. Нормалната цена иначе е за същия хляб, но това е с промоцията на Lidl. Иначе цена за 650 грама е евро 89. Питки. Така, тук е много интересно. Конфитюрите са им много сладки и хубави. Цената е за 450 грама на евро 49. Това е от сливи. От боровинки. Цените са еднакви. Боровинки, малини, ягодите са по-евтини. Те са на евро 29. Тъчен шоколад. Това е много интересно. Тъчен шоколад Нутела. 450 грама, 3,49. Шоколада, който си е на Lidl, 400 грама, 1,99. И вече голямата Нутела е на 4,89. Става въпрос за буркан, който е 750 грама. Продължаваме. Отиваме при каймата. Кайма био. Био кайма 800 грама, евро 7. Хляба. Това хляб тук. Ето, 1 кг, евро 49. Евро 49 кг. Има и по-скъпи, съответно. Майстърброд. Евро 99, 750 грама. Ето го най-нормалния хляб. 2 евро. Евро 99. Но пак цените са за килограм. Отиваме при кетчупа. При отровния кетчуп. Кетчуп на Хейнц, който се води един от най-хубавите. Цена за 500 мл е 3,49. Но най-добрия е на Вердер. Най-добрият кетчуп е на Вердер, защото действително се прави от истински домати. Това трябва да го знаят всички, които употребяват такова нещо. Има по-малко консерванти. Единствено може да го познаете, че се продава единствено той в стъклени бутилки. При него няма пластмаса или
картон, както в повечето случаи има. Отиваме вече към така, сирене. Много интересно. Бяло саламурено сирене, килограм 25, цената е 7,79. Кисело млеко. Това е на турците, да, има и гръцко, но цената е 2,19 за килограм, 2% е млеко, 2,10% е млекото, като масленост, с карта на Lidl евро 75. Евро 75. Кисело мляко. Така, пилешки мучета, 2 кг, 7,99. Има и овкусени, 800 грама за 4,49. Цялото пиле, килограм и половина, в смисъл килограм и 300 за 5,79. Кайма. Тая пуешка кайма е за 320 грама за 2,79. Тук са пуешките. Пуешко бутче за 3,79. Сега идваме вече действително на каймата. Кайма смес 500 грама 4,49. Същата кайма смес, като е 50 на 50 свинско и телешко. 400 грама за 3,99. Съответно, само свинска кайма 800 грама е 4,49. Само телешка няма в момента. Продължавам. Любиме за всички маргарин. Едно от най-вредните неща за ядене. Цената тук е за цената, защото има различни видове сортове, цената варира от 1,19 до 2,19 за 500 грама. 500 грама. Така, продължаваме натам. Така. Продължаваме натам. Готови салати. Те не са интересни в България, ние за разлика от тия, поне салата си я правим сами. Поне салатата си я правим сами. Готови пици. 800 грама, 4,29. Да, добре. Овкусени багети. Кремвирши. Кремвиршите 3 евро 89 за половин килограм кремвирши. Ето ги. За половин килограм кремвирши. Хамбургски салам, така наречения. Цената е за килограм. Цената е за килограм. Пастета. Пастета е
250 грама за евро 69, като обаче има различни видове пастет. Има с ябълки, има с подправки и който си е финния, който ние си го предпочитаме, който и в България го има и въобще не е невкусен. Напротив, по-е-хубав от нашия български. Може би защото се прави от истинско. Шунка. Шунка за готвене. 200 грама, евро 49. 49. Сега вече тук идваме на най-дискутирания от всички. Кашкавал. Цената му е 4,99 за 750 грама. Кашкавал е турски. Определено и въобще не е невкусен. Напротив, по-хубав от нашия. Сиренето фета. Фета сирене 2,19 за 200 грама. Има и по евро 89 за 250. Мини моцарела, малки моцарелки, топки 245 грама за евро 99. Идваме на обикновено на 1 кг сирене 6,99. Същото, което там с 250 грама беше на 7,49. Абсолютно същото сирене, само че грамажа по... И има тук, това вече Омюр. Биорек. Това е за Биорек. Това е много интересно, защото това сирене е буквално турско. Това сирене е турско и е заместващ, имитиращ продукт. Това не е сирене. То единствено става за, както хората са написали, Биорек. Или така наречената баница. Кисели крастенички. Евро 49 за 670 грама. Това е от така наречени големи буркани. Ето тук го има. Вече различните видове. Зелен боб. Евро 99. Тук зелен боб. Това е 680 грама. Тук е 800 грама за евро 49. Грах. Грах 1 евро. Белени чушки, мариновани. Един буркан, 650 грама за евро 99. Вече доматен пюрета. Кисело млеко. Идваме на киселото млеко. Там ви показах големите разфасовки, тук са вече малките. Сега тук има обезмаслено кисело млеко от 0,1%, 1,5%. Те са на една цена на 89 цента, с карта на Lidl 71. Евро 99 е на млекото с 3,5%. 3,5%. Така. Продължаваме. Ариел, промоция, персил, промоция. Значи, кутия персил и кутия Ариел за 90 пранета цената е 20 евро. В момента. Както и гела на същата цена. Гела за пране на персил. Гела за пране на персил. Кухненско роле. 4 бройки. За 2,47. 2,47. Така. Ето за прах за пране формил. Също хубав прах за 10 и
95 за 80 пранета. 80 пранета Ариал е на 18,49. 18,40. Ленор. Ленора е литър 70 литър и 700 мл за 3,75. Финиш. Финиш плюс. Таблетки за миялна машина, 67 бройки на 12,49. Белина. Белина е литър и половина за евро 65. Препарат за прозорци 95 цента за литър. За литър. Така. Но отидем при други интересни ориз. Цена за килограм и това е на така наречения млечен ориз, който го имаме и ние, е 4,49 за килограм. Ориза нормалния е на 2,49. Веро 95 цента. Това е интересно, защото в България е скъпо. Евро 35 ароматизатор. Ароматизатор за машинка, която пръска 250 мл е 2,75. Това е за дамските нужди. Вече тук мокри кърпички. Целият пакет е за 5,95. Едно излиза на евро и 50, така да го кажем. Което е много добра цена. Сега идваме при следващите продукти. Сол. Солта е много интересна, защото е много видове, но трябва да правите сметка и да гледате хубаво етикетите, защото има сол, включително и са заложени ета в нея. Колкото и странно да ви звучи. Да, повечето подправки са по 79 цента за стъкленичка, в смисъл за дозичка, като количеството там е 50 грама. 50 грама. Отиваме на друго, едно много нещо интересно. Орио. Слънчогледово Орио. Евро 79. Евро 79. Така. Да надигнем глава към биозехтин 750 мл е 6,95. Екстра Върджин 6,79. Също екстра 6,99. Оцет 55 цента, най-обикновения винен оцет. Ябълковия е по евро 49. Евро 49. Сега захар. Бяла рафинирана захар. Цената е
89 цента за килограм. 89 цента. Така. Брашно тип 405. 59 цента. 59 цента. $59. За яйцата трябва малко да изчакаме, защото хората точно в този момент зареждат. Друга стока, която пречи на това, млекото. 1 литър пресно млеко от 3,5% е евро и 9. Евро и 9. Съответно млекото от процент и половина е 99 цента. И това е за млеко. Най-интересно, че има бойдисени яйца. 2,49. Цената иначе за 10 яйца, размер М, евро 99. За L едва 39. Приятели, това ще бъде за днес, защото хората почват да ме гледат съмнително. Друго нещо исках да ви покажа, което е много интересно. Това е цената на топеното сирене. 2,39, като грамажа е 250 грама. А не като измислената България, да, измисленото сирене президент, 180 грама. За същата цена. Да. Това от мен. Приятна събота и неделя. Успех. Не, чакайте. Идваме на пастите за зъби. Много интересно. Да, Dentalux не са интересни, но отдолу 125 мл е на евро 95. Бленда мед 125 евро 85. Колагейт, тотал. Момент. 5,90. Така. Колагейт 3,15. 3,15 за 125 грама. Алпецин. Така, като тук имаме два вида. Кофеин. Едното е маска, другото е шампан. Едното е на 8,95 и 8,45. Добре.